Хора, в момента ще играя с Миша. Миша е от трепаха, бат. Целина. И... Как да се пръстиш така, да. I do not seek revenge. I only seek justice. Countdown to Smackdown. Доста яко. Esa espada parada. Espada bien parada. Esa espada parada. Esa costará. Esa espada parada. Айде, 5 на 4 сме. Това защо ми е толкова лесно, бе? Защо е толкова лесно това? Глей главата. Айде, победа! Аз съм най-добре, брат. Айде, Сърча най-добре герой в тази игра. Още 3 победи, батко, още 3 победки, още 3 победки, още 3 победки, още 3 победки. Още 3 победки и на видео ще отворя кутийка. Дано да имам късмет. И показвате първички като цяло. Темейч. Добре, братле. Това сигурно си казват. На този герой, бе. Чист АФК, братле. АФК, yes. Не, бе, бата, защо се правиш, бе? Гадняр. Айде. Another day, another challenge. Айде, умиращи. Айде, давай, айде, умри, защото не ставаш за нищо. Да не прави се тим тейкдаун, братле. Не, трябва.
беше на косъм. Аре, още една победа. Аре, още една е. Аре, още една е. Аре, още една е. Аре, още една. 4. Не. Хора, мисля, че ще отворим кутийката. Още не знам колко ще бъде мисля. Това вече няма как да видим. Това вече няма как да видим. Защо е олигофрен? Защо те не са олигофрени, бе, братле? Как е олигофрени? Гледай, брат! Аз играя толкова спокойно, брат. Защо тази игра е толкова спокойно? Аз толкова на видео не съм бил. Аз толкова спокойно на видео не съм бил, бе, брат. Ето съм Макс, никой не може да набие. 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 Това се пази от нас. Айде. Виж колко по-добре. Ще една. Какво е? Добре. Random Star Drop. Epic. Нищо хубаво, както винаги. Айде още една игра. Трябва да победим. Сърч е мастер, брат. Аз съм най-добрия с сърч. Няма кой да ме бие. Айде, нека да видим. Явно трябва да събирам и паричките, защото те ми ги правят и в играта. Явно това са бонус парички. Защо кере МПП, бате? Защо кере МПП? Не, бе, бате! МПП, не! Само два пъти да ни убият и вече сме GG. Само един път. Толкова са. Толкова. Малко не толкова. Направим. Така. Я направим. Не, бе, какви сте олигофрени, бе! Първо сега искате да ми кажете, че аз съм най-слабият от отбора. Но това не е вярно. Аз си върша цялата работа, бе, брат. Брат, защо моите играят с това, бе, брат? Кой прави рекорд левелчета? Никой според мен е вече. Никой според мен. Това е безмислено, да знам. Това си е безмислено. Това е доста бутово. Играта. Добре, 2-1. 2-2. Бате, що не си взеха маймуната, Мико, бе?
Толкова тъпанари, бе! Айде, бе! Излезни от тук, бе! Стъпилец! Бе! Гледай тук, бе! Не сте на шумара, бе! Защо от началото на това видео почнахме добре, а сега зле? Има ли как да победа? Искам победа! Аз ще има най-нова герой, който е Не, тази игра просто не става за нищо. Айде, кутийка на видео, брате. Кутийка на видео. Какво е ли ще ми се падне? На видео поне трябва да имам късмет. Нямам никакъв късмет. Явно нямам никакъв късмет, брате. Wow.